Добре, ами, ако искаш да видим като така едно твое първо, то не е точно изпълнение, то е ритуал, нещо, което така предполагам всички ще бъдат така любопитни да видят и какво ще се случи. Музика, колеги, първото изпълнение, ако може. Oh
изток, запад, север и юг, все едно е. Накъдето и да си поел, просто се увери, че всяко пътуване е пътуване навътре в теб. Ако пътуваш навътре към себе си, ще обиколиш навъж и на шир света и ще постигнеш и ще стигнеш отвъд него. Девето правило на любовта от прекрасната книга "Любов" на Елиф Шафак. Не случайно цитирам, защото може би пътуванията ни към себе си са нещо най-трудно и нещо много, много прекрасно. Знам, че е така. Знам, че Васил или Васко вижда много неща по време на своите такива пътувания към себе си, но каза, че са прекалено лични. Така си говорихме поне. Така, да. Не е прието да се говоря за тези неща. Да. Ти каза, че когато започваш да се въртиш, всъщност нещо се случва и ти изведнъж се изключваш. Това става малко преди да започна да се върта. Фактически изключването, да. Има нещо като... Както костенурката прибира крайниците и главата вътре в корубата, нещо подобно. Просто дърпаш сетивата навътре, за да не ти пречат. Аз те наблюдавах, ти почти не се откланяш, ти се въртиш на едно място. Не знам това нещо как се постига. Ти кажеш, че можеш да се въртиш часове. Практика. Добре, и зрително. Така, да видим кой ни търси. Ало, здравейте! Ало? Да, нещо не се случва с телефона ни. И още нещо. Постарай се да не се съпротивляваш на промените, които изникват на пътя ти. Вместо това, остави живота да живее чрез теб. И не се плаши, че животът ти се преобръща с главата надолу. Откъде знаеш, че онова, с което си свикнал, е по-добро от нещата, които ще дойдат? 13-то правило на любовта. Това много ми хареса. Ако попаднеш в буйна река, е безмислено да се съпротивляваш. Трябва да се оставиш течението да те понесе до там, където е по-спокойно и тогава да излезеш. Ако се съпротивляваш там на място, ще се удавиш. Така е, но хората се плашим от промените и аз си мисля, че е много човешко това да се случи някакси и веднага тръгва съпротивата. Трябва ни много още така да се учим. Първичното в хората това е страха. И страха изчезва именно когато вече направим тази връзка. До тогава винаги го има. Гаранция. Просто то не е възможно да го няма. И още нещо, което съм си извадила, което е като подарък своеобразен за гостите ми в студиото. Не се плаши къде ще те отведе пътят. Вместо това се съсредоточи върху първата крачка. Това е най-трудната част и именно за нея носиш отговорност. Веднъж направиш ли първата стъпка, нека всичко следва естествения си ход, а останалото ще се нареди от само себе си. Не се носи по течението. Самият ти бъди течение. Много ми харесва и знам, че всички вие тук сте пътуващи по своя път, по това, което обичате да правите, своето изкуство. Всеки върви по своя път. Наистина явно е важна първата крачка, как би коментирал? Конците казват, трудно е да се вземе решение. Оттам нататък всичко е лесно. Взимаш решение и започваш. Както аз съм започнал с йога, с дервишките танци. С йогата беше малко по-различно наистина, но с дервишките танци беше точно така. С свирене на китара се занимавам също, класическа китара. Взимаш решение и започваш. Искаме се да покажа една снимка твоя, сега не знам коя камера би я така отразила най-добре, защото тук добре ли да е, или така да е справя направо. Защото така, в момента начинът, по който изглеждаш, много различно от този, на който си на снимката. Явно това е било твоето решение да промениш нещата и да тръгнеш по нов път. Да. Всъщност тогава бях 50 кг над тези, които съм в момента, с много здравословни проблеми и почти се бях отчаял от живота. Имаше такива намерения даже да си сложа край на този живот, понеже трудно се издържаше. Всеки ден пиех по шепи лекарства, предстоеше ми операция на сърцето. И точно тогава се запознах с господин Гарабитов, един преподавател по йога, лечител, заслужил треньор по борба и така нататък. И това те вкара в бързата река. Да, и той каза, че няма нужда от всичките тези операции и от лекарства. Човек може да се оправи без да пие лекарства, само с физически и дихателни упражнения, релаксации, медитация и така нататък. При теб е факт, ти си живия пример. Момичета, да попитам сега, имахте какво усещането от това, което видяхте? От танца и така почувствахте ли нещо? Много положително, много енергийно, зареждащо. Аз поне това усетих и ми направи впечатление вуала, който се въртеше, че променяше някакси самите вълни бяха различни в различните етапи на танца, ако мога така да се изразя. Не знам дали е точно. Някак си те хипнотизира по положителен начин. Вкарваш се в някакво състояние такова лично, интимно. Поне аз така се почувствах. Магнетично е, човек не може да отлепи поглед. Аз имам една картина на дервиш. Подариха ми я близки приятели.
До този момент не съм гледала танц на живо на дервиши, не знаех какво е въздействието, което упражнява, обаче наистина има нещо хипнотизиращо, защото човек трудно може да отклони вниманието си. Не мога да кажа за енергията на този етап, може би като излезем от студията ще я почувстваме, но наистина има нещо много специално. Аз съм гледала дервиши на античния театър, на този ежегодния фестивал за народни танци, който правят. Целият античен театър наистина беше хипнотизиран. Беше много енергийно там. Изключително така позитивно преживяване. Там е бил изпълнен целият ритуал, за който всъщност ние правим някакви така извадки днес